разширяваме зелената система в Пловдив и това, което се случва през годините с залисяванията, които правим ежегодно есен и пролет, можем да кажем, че почти не останаха места в град Пловдив, в които е възможно да бъдат така засаждани дървета, но така или иначе имаме една язва в западната част на града, характерна с това, че ветровете в Пловдив всички идват от там, което означава, че и фини прахови частици, и прахоляк от полските територии, които са намират на запад от Пловдив, това са обработваеми земи, които бъдат така подлагани на различно третиране, като оран и други неща, и необезпокояно навлиза в град Пловдив, се създаде работна група, която работна група трябва да изработи на база на предпроектните проучвания от Лесотехническия университет, план-програма, която план-програма да получи съответното финансиране от Общински съвет, за да се изработи програмата. Целта на програмата е залисяване на цялата територия от 655 декара, като срока на изпълнение на програмата е 5 годишен. Зоната се разделя на 4 подзони, като за всички 4 подзони са изработени мерки, които трябва да бъдат приложени в тях, тъй като самите подзони са в различен вид. Програмата включва следното. Като крайна цел, едно озеленено пространство с възможност за рекреация, посещение, разходки, с алеи от естествени материали, кътове за почивка. Като крайен вид, за да се случи това, какво трябва да направи община Пловдив. Първо, заграждане на цялата зона от към посоките, в които няма естествена преграда, както е коритото на река Марица. Това означава в западна посока, основно в южна посока. Изграждане на ограда. Входно-изходни точки с постоянно наблюдение, с КПП-та, ако трябва да го кажем, на две места ще има такива входове. Зоната ще бъде охранявана. Два вида напояване. Основното напояване, което се предвижда, е от водохващане и разширяване на водохващането от река Първенецка. Това е, може би, най-големия залесителен проект в новата история на Пловдив. Аз се надявам, че това ще бъде един много-много успешен пример за това и показател за това как община Пловдив гледа на опазване на първо живота и здравето на хората, тъй като всички мерки, които се предприемат тук, имат една единствена цел да направят нашия живот по-добър и средата, в която живеем, по-добра.